му е много добре на стори. Живее в поколение на излишна драма. Социалните мрежи са просто едно измама. Всички се показват кой от кой по-щастлив, без да осъзнават, че са в един път трънлив. Какво се случи, Боже, си този прекрасен свят? Защо всичко е фейк, нашарено с грозен цвят? Времената се менят, но дали е за добро? Жалко, че в търсенето на злато и сребро хората загубиха връзка с моралността. Усмихнати на снимка и далеч от бедността. Или поне така се надяват да ги види света. За жалост имат живот на изсъхнали лалета. Тъжна гледка, мое братче, платената крие, когато плаче. Но как ли да откаже на парите? Вода всички такива ще горите. Живее в поколение на тотален разврат. Не знаеш кой коя си е направила обрат. Продават си душата без да им мигне окото. Изневери и ненужни рани тяхното мото. Честно казано, омръзна ми от тия филми. Душата ви задръстена крещи плискил ми. Едни се продават в OnlyFans на пазара, други чакат богат чичко да ги подкара. Не ви ли е срам дори малко да попитам? На ваше място разочарование ще изпитам. Как си мислите, че може да станете майки, след като сте олицетворението на утайки? Тъжна гледка, мое братче, всеки се крие, когато плаче, но не пропуска да се престори, че му е много добре на стори. Тъжна гледка, мое братче, платената крие, когато плаче, но как ли да откаже на парите? Вада всички такива ще горите.